Здравейте на всички, които гледат. Днес играем Outlast. Хубава игра. Това е една супер психопатска игра и не знам, заради вас я играя, понеже ми изглеждаше така готино. Виждам, че я играха много в YouTube. И така, че нека я започваме. Така, Outlast. Continue. Ще тестваме тази игра, като например... Да, ще я тествам. Кога ли ще зареди? Хайде бе! Така ли ще играем? Така ли ще играем? Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior. Encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Значи, ние сега сме си в джипа. О, да, ние знаем, че сега сме си в джипа. Да, не знам за какво го играя това смисъл, нали знаете. Има много други хубави игри, които да играя. Гледам в момента. Измучено. Не знам ли това ще ме успокоих. Не знам ли това ще ме успокоих. Това е една супер психопатска игра. И наистина ще почнем да играем на нея. Не знам ли кое за да правя на нея. Ако се оплаша, ще си пусна. Ако не се напълня. Трахме! Окей. What the fuck? Окей. Какво това? Добре, няма ги чета тия работи. Искам просто да се оплашам. Две батерии взех за какво? О, имам камера. Добре. Значи, с какво да пускам светлината? Не знам. Слизаме колата. Джип, готин. Почнахме. Почваме и да вървим. Добре. Към тази или врата? Да, имам, да. Добре. Да. А, какво? Какво отвори, бе? Да, DLC. Какво е DLC? А, DLC беше май другата версия. А, отвори се нещо. Да, почнем да вървим на там. Аха, значи е имало нещо като... Аха! О, ето с това. Окей. О, за какво изгликам? Уп! Нахмуз даун. Окей. Стълба. Спейцър. Окей. Ами. Има някакъв газен звук и това не ми харесва. Гледам в момента Disney Channel, но не знам ли това ще ме успокои. Чакай. И смених канала на някакъв горски и това не ми харесва, така че ще намаля малко канала и не знам за какво го и намалих даже. Аха, е тук е отворец. Някой спря тук. С какво си пускам светлината?
Аха, с епч. О, какъв гадни стъпки права, бе, сериозно ли? О, сега ли реши да се спре? Точно. Аха. О. Ужас. Окей. Някой ще се рели, че затвори нефа. Явно някой ще се рели. Там заключено. Тука. Какво има тука? Шахти. Аха! Jump с спейс. Окей. Не искам това да играя, бе. Не знам дори защо го играя, бе. Кой има тук? Тук няма никой. Тук няма никой. Добре. Сега на къде? Може би имам тук. They killed us! You got out! The Variants! You can't fight them! Чао, пич! Ще ти завора вратата пред. Unlock the main doors! Да, Исуа! Как така, бе? Имаше някакъв пич тук. Аха. Аха. Little pig! Кости! And who are you then? Моля те, не ми казвай, че ти ще ме нападаш. Моля ти се, само. I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Ами добре, на някаква стена ли си ме лепна? Да, мисля, че то сме на една стена. Еми на стена. Не е била стена. Какво да е? Как ли ще се успокоя сега? Надолу. Добре тогава направо. Това аз съм сигурен ли? Нека падна тук що. Не знам ли го видяхте, защото доста бързо ще падна. Трябваше да тичам до хубаво. Какво? His door needs I cake-rat. Cake-rat? И откъде я ти я направим за тази карта? Каши. Не обръщайте внимание на тялото, това си е само едно тяло. Не го обръщайте внимание, нали така? Сериозно, не дайте да му обръщате. Ами, окей, ние да си вървим натам и да си гледаме работата и да се махаме по-добре бързо тук. А тук какво трябва точно да правя? Ехо. Какво е това? Това
Пак някакъв документ. О, добре. Full healing гранат. Гранат. Марков легал мотивацион дипт. Окей. Защо тук е заключил? Кой говори? Кой че бях? Не, мисля, че са две. О, тук има друга там, ли? Не. Сега съм готов. Добре. Стига там. Точно на... Не си свирил въобще, благодари само на мене, ангел, че не може така на техника. Ти си зарязал учене, всичко си зарязал. 5 минути. И ще влизам. А? Нищо такова снимам получа. Какво снимаш, какво говоря? Това е той. Той също нищо ми е. Тук има някакви фичове. Това е телевизията, човек.